И сега какво ще правим с този ремонт? Аз ще ти кажа какво ще правим. Виж сега как съм го измислил. Първата седмица, даже и втората седмица. Не, сигурно 2 седмици, но ВИК-то и инсталацията замина. Седмица още, пак ще е 2 седмици. Банята със сигурност. След това боядисването, там като се нацапам и там 2 седмици, най-вероятно. А това? Може да се пресилим. Една седмица, ако се напъна, може да стане. Да, горе-долу ще стане. Да кажем една седмица. Какво минахме на 3 месеца вече? Чакай сега малко. Добре. Боядисването там ще отнеме 2, 3, 5 дена. Хола, може би 2 седмици или сигурно, не може би 20 седмици, ние сме готови. 20 седмици! Да, защо не? Ние ще влезем в 2027 по това график. Вие с вашата женска логика. По-добре, майстор, ще платим малко повече. Майстор? Да, бе, ще давам пари за майстор. Аз се търся веднага тук, защото с теб няма да се разправям. Ама аз няма да дам пари за майстор, как? Това е, защото не знаеш. То майстори, ти нали ги знаеш за какво става въпрос? Те повечето нито си спазват сроковете, нито имат договори, които да си сигурен, че в дадения срок ще бъде готово. Какво правим? Какъв майстор ще викам аз? Влезна в PG Какъв Remont. сайт? Айде сега пък и сайт. Виж. Първо, че има дългогодишен професионален опит. Второ, че ти дават гаранция. Пестиш време, пестиш пари. Пестиш пари. И ти им вярваш. Естествено, пише, че подписваш договор. Какво по-сериозно от договор? Айде навиме. Че ще остаря, докато чакам с този ремонт.